Как вас сте, мастери, и добре дойдохте в моят ново, новият стрим. Днес ке стримаме GTA San Andreas. Ке видиме. Айде. Включиме GTA. Айде. Да, само видя нещо. Start game, local game. Продължуваме. Айде. Дизаме на нова мисия. Кай свит. И свит. И свит. Айде. Айде. Дидеме на некоя мисия. На тата. Айде. Айде. Вихиме у една... Какво се викаш и такова? Копирайт! Не, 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 не! Е! Абе, бегай от там, да не те гледам. Айде. Не, джойстико. Е, е, са работи. Бас. Айде. Кидеме са кай, да купуваме некои сендвичи да се наядеме. Ова ми се е такова. Айде вози. Сега, провинция. Айде вози, дидеме. На... Е, тук на червеното трябва да застанеме. Добро. Добро. Доста джойстико. Да, извинно. Айде. Да, а, да се ушишаме. Добро, фризура. Таква фризура. Коя фризура да отберам? Да, да ми я ставят. Ай, да видим. Айде, дидеме. Да ставиме фризура. Айде.
vizura ke stajme. Ajta. Do. Sakam je, ja tate. Ne. Dalje. A je, dosta. You know son, I take it back. Old Reese still got it right. I do. Baby. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the loot. I'm clean as shit. Look at you skinny, CJ. I want you to have something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Ето тук е пицерията. Никой ти не пука. Може той ще правиш пици. Айде да видим. Чакай. Трябва да динем доле. Мръш. Айде. Да идем тук в пицерия и да си купим за ядене нещо. Айде. Тук е. Имам само 100 долари. Айде. Е добро. Чеса. Е добро. Сади къде ме пария. Пицички. Бегай. Колата качувай се. Бей джойстико газ. Заглавиме, сега е назад. Айде, вози. Някой не пука, върти. Газ, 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 газ. Айде, идем на мисията. Айде, идем сега тук. Айде да сейвнеме. Big small.